Курсът е нов за България, нов и за света. Той разглежда предприемачеството като съвкупност от ценности, мотивация, страст и, разбира се, мислене. Популярните курсове обучават младите на техники в мениджмънт и счетоводството. Ние по-скоро вкарваме идеи за това защо е полезно да си предприемач, защо обществено ценно да си предприемач. Разглеждаме бизнеса по-скоро като откривателско приключение, отколкото като процес на взимане на поредица от лесни или по-трудни решения. Свикнали сме в училище да ни преподават по един и същ конвенционален начин, чрез един вид лекции. Това, което ние се опитваме да направим, да разберем всеки ученик какъв е за него най-добрият начин за придобиване на нови знания. Затова сме направили един микс от подходи към ученето. Според мен курсът е изключително полезен, тъй като всичко е на много достъпен език. И Жоро и Весислав са много готини и обясняват неща, които иначе биха били много трудни и много скучни в училище по много готини начини. Правим игри, които според мен, ако се въведат в училище и по останалите предмети, всички ще бъдат с много голяма кеф на училище. По-скоро разглеждаме предприемачи като някой, който скача в несигурна бездна с идеята, че ще промени света. В самия курс няма много малка част е стандартното преподаване. Наблягаме много на игрите, на дискусиите, на примерите, на обяснението на икономиката чрез пример от заобикалящия ни свят, чрез пример от нашето ежедневие. Намират начини да поддържат интереса чрез игри и така много по-лесно се възприемат нещата. Насърчават ни, че провала веднъж не означава край на света. Ние тук се опитваме да ги стимулираме да не се притесняват от грешките, да не се притесняват от провалите и да мислят малко извън рамката и извън шаблона. Значи ние сме абсолютно убедени в това, че новия подход да се преподава предприемачество е правилният. Българското училище, а най-вероятно и в училищата по целия свят, възпитанието на морал и на ценности се пренебрегва и процесите, по които се преподава и методи, по които се преподава, тази креативност се потиска. Така че ние по-скоро правим обратното, връщаме отново креативността в младите предприемачи. И смятам, че това нещо трябва да се въведе във всички училища в страната. С направяне на лекцията забелязахме точно това, да не забелязахме как те започват да се пречупват, започват да мислят малко по по-нестандартен начин. И дори сега ме питаха, ти не искаш да почивкаш, защото в момента съм почивка. И аз казах, едно детенце няма се умори да си играе, защото за мен тази материя по този начин, по който е поднесена, е забавление, не е някакво утежнение и ми е много приятно така. Мани, Веслав и Жоро са изключително добри преподаватели. Смятам, че всеки, който би желал да посети курса, няма да остане разочарован в бъдеще.